Здравейте, уважаеми зрители, аз съм CinemaBG и това е трети епизод от нашето приключение в Мафия 2. Сега се запътваме към Майк Бруски, мисля, че беше, не съм сигурен. Продължаваме там, реално горе долу, откъде спряхме Олчинята, където спряхме последния път. Сега да видим, мисля, че се сещам какво представляваше мисията, но все пак нека да ни прибързвам с коментарите по нея, защото не съм сигурен, че е тя. Между другото, промених малко играта от графична гледна точка. Аудиото не съм го барал, освен че изключих музиката на играта, защото в предишният клип от YouTube ми направиха проблем. Авторско право там на 3 секунди реално. Е музика, която има авторско право в YouTube, но за 3 секунди не ми се едитваше на ново клипът, затова просто реших да не получавам никакви пари от от втори епизод на Мафия 2. Затова не мисля, че ми е някакъв проблем. Не съм умрял за парите, аз това го правя реално за забавление. Парите са някакъв лукс от YouTube реално. И ето го този най-вероятно Майк. Оставим от петно на добре. Виждате отпечатка ръката му. So I figure he can help with your supply problem. I can vouch for him. Uh-huh. Okay. Joe told you about our side business, right? Yeah. I only want regular cars, nothing fancy. You get out of every car. Dobre. I take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay? They follow you here. I don't know your ass from Jesus. You get me? Got it. God damn it, Mike! You put your grubby mitts on my fucking coat. I paid a fortune for this thing. All right, calm down or I'll stick them up your ass, you sissy. You know, dry cleaning costs these days plenty, and who knows if they can even get this filled out. You shut up. Vito, listen to me. I need a Walter coupe today. I got a few people looking for parts, but I can't find a car. Because you don't know where to look. Every time I drive down Hunters, I see one parked by a bar there. I think the place is called the Lone Star. Isn't that a mall in your neighborhood? I'll stick out like a sore thumb. All right, look, I'll give you $350 for it. It's worth the risk, $350 right? За нея. All right, deal. Vito, come on, let's go. Споразумяхме за 400, което е напредък, за да можем да върнем парите. Okay, listen up. This is your maiden voyage, so to speak. So try not to fuck it up, eh? Here, Vito, take this. О, дават ни оръжие. Nice. Hey, Mike, you mind if I test this thing out here? Sure. Knock yourself out. Сега ще потренираме малко. Добре, и... Oh, yeah. Добре. Проблемето е... Добро. Хареса ми. Кое трябва да си? Хаш? Н? Каш. Добре. Сега трябва да караме до нашата точка, за да откраднем някаква кола. Добре. Така. Споразумяхме се за 400 лева. Лева, долара. Една четвърт. Не баш, но е горе-долу е така, една пета да кажем, от сумата, която трябва да върнем на, на човека, от който нашият баща е заел пари. Кредит, реално. И сега,
Да видим пътя колко ще е дълъг и какво ще представлява. Мисля, че горе почвам леко така да посвиквам с управлението и самата физика на играта. Ще видим сега тук на някой завой. Виждаме чингета пред нас. Да, ти сериозно ли? Заради надвишена скорост. Сега какво преследват ли на? О, сериозно не. Няма ли откъде намим така, че да ги залежим? Така. Добре. Може би малко ще позаобиколим, но ще видим. Ще гледам да ни кара много бързо, защото тези чингета наистина са голяма напаст. Ето тук има отпред още един. Сериозно ли? Почва да преследва заради превишена скорост. Това е тъпо. Ето чингето. Мисля, че се връщаме на пътя, по който би трябвало да миним, ако Нина беше преследвала полицията. То ще видим, не? Тези чингета наистина са много шибани, ако мога така да се изразя. Между другото съм почнал няколко проекта, проекта, реално. Като кажа проект, наистина големи проекти и... И ми е малко трудно с снимането на клипове, имам много планове за нови поредици и се чудя как да направя така нещата, че да ви бъде интересно на вас и на мен едновременно. Да не говорим и за училище, което ми взима половината време, просто е отвратително. Тук ще имам 1-2 дни междусрочна ваканция, които 1-2 дни ще се опитам да нас могна така да се справя поне с някои от нещата, да заснема една поредица, която мисля, че ви хареса. Ще видя какво ще мога да направя реално погледнато. Така. И сега къде се намираме? Чингето пак е пред нас. Наистина, тези пичове са навсякъде. Така, така, така. Сега трябваше да крадем някаква кола. Кремова на цвят. Добре. If you fail, I hear the hiring down at the factory. Right, just asking. Good luck, pal. I see you back at Mike's. Добре. Значи нашето приятелче ще ни чака при Майк. Трябва да откраднем Велтра купе. Велтра ли, който ще да е там. О, можем да ритаме вратите, което е яко. Салом, йоу! Оу. Зловещ. Тук можем ли да играем билярд? Би било яко. Това е странно така. Какво имаме тука? Имаме пушка. Вземе пушка, нещо друго. Нищо. Hey, what the fuck are you doing over there? Какъв си ти, подявалите? Да, точно така. Трепахме го. Така. Ето е тази кола най-вероятно. Какво става сега? Някаква сцена. Ето ги тези черни на цвят хора. Може да приключиш между оръжията.
О, наистина яко стреляш хората. Добре. Това ли бяхте? Не виждам други. С левият контрол. Ще извада шприца, за да ни трошим прозореца. И ключалката е много... много лесна тази кола. Реално видяхте, има само едно бутало. Което е прави наистина... лесна за крадене. Ооо! Тия наистина са ненормални. И тука напричупат яко. Приклещат ня. Приклещат ня. Удрят ни колата и ние се озоваваме наистина на място, което не бихме искали да бъдем. Могли сме от тук да минем, добре. Отново ще вземем пушката. Оо. Не мога ли да го убия, докато е легнал на земята? О. Добре, добре, нещо се излагам сега. Не сега, не дейте, не дейте. О. Не искам да мръде. Добре, бе. Какво става, подявлите? Оу. Добре, да се оправи здравето. И сега тук наистина отново ще има сцена. Поне знаем, че са трима или четирима бяха. Трима бяха. Добре. Наистина сега, докато свикна с... докато свикна с управлението. Ще бъде малко трудно, но не мисля, че това е някакво оправдание. Добре. Сега. Презареждаме. Ето е така. Оо! Отвърт. Много подсича тази кола. Добре. Смея ми това, аз искам да погледна назад. Някой следва ли? Не наследват. Ох, пак си опитам езика. Но мразо, когато ми стане така, не знам какво ми стана последък, не се много се опритам езика и... не мисля, че ще е много окей. Аааа, пак. Она как изпищя като... и каква е тази... такъв то клаксон, който има. Я, то нещо си ремонтира колата. Браво на пича. Тук е някакви нови, някакви къщички имаме, ага. Модерно. Фак! Ооо, какъв шофьор съм само. Добре, някой нас... стреля? Кой нас стреля, по дяволите? Защо нас стреляш? Това са те, които не преследвах. Тръгвай, докато не се дошло. Ясно. Тук има чингет, трябва да внимавам. Чингет с тях няма ли ги подгонат? Те върват даже и настрелят. Ето ги и тях. Но, ей, защо подява ли така? Надискам се да погледна назад. Мисля, че на GTA и San Andreas, като натиснеш... крова и...
погледаше назад и оттам най-вероятно някакъв навик ми се да получило. Но ще гледам да го премахна, защото това наистина е гадно така. Няма единица зад нас, виждам, гледам на мапа между другото. Ух, съжалявам. Ти се насам, направо си. О, горката кола прилича на... А човека искаше да продава, представяте ли си? Закара колата до майк без повреди. Тя повреди няма. Тя върви си. Щом една кола върви, значи повреди няма. Това, че багажника, броница и всичко друго от нея просто стърчи като... Това нищо не означава. Колата върви, изрядна е. По-скоро. Тъй, че какво искаш? Не мисля, че има някакви повреди по нея. Щом една кола просто се движи, значи... Няма никакви повреди. Това, че сега вратата се отваря сама, е друг въпрос. Ето, чисти му. Колата изглежда добре, бе. Probably the bombers. Hunt is their neighborhood. Guys like that, you don't have to worry about them. They just hang out on the street, talk shit, steal shit, and smoke dope. Let's see what we got here. Да. Колата наистина чудесна. No stains. Clean. The lowlife get the money for this. Probably stole it himself. It's nice, though. How much did I say I give you for it again? 600. I like your buddy Joe. Опитахме се да... Stop by again, okay? We can do some more business. Опитахме се да го излъжим за 6000. А 6000 за 600, но той... Next time you're on your own. Но той помни за колко сме се оговорили. Направи се на брат на Арсен. Та, мисля, че това беше от... мен за този епизод. Надявам се наистина да ви е харесал и кражбата на колата да ви е била забавна. Също така и повтарянето и преследването по пътя и незнанието от моя страна какво се случва. Защото аз наистина не знаех какво се случва. Даже по едно време забелязах, че ме следват, но както и де. Мисля, че наистина се свиквам с управлението на колите, както забелязах, всяка кола има собствена физика, собствен начин на управление и малко шитало, защото свикнеш на колапа, ти изходиш някаква друга да караш и една шитало, но все пак какво се прави, това е Мафия 2, надявам се да ви е харесал този трети епизод, коментирайте, оценявайте, харесайте и моята Facebook страница, за да можете да бъдете информирани за всеки нов качен клип, на всяка... поредица и всяка нова поредица. Също така през Facebook можете също така да ме добавите в Skype, ако искате просто така си лафим да играем игрички заедно. Макар че това рядко се случва. Няма да е лошо да дадете палче нагоре, защото така ми помагате на мене. Както знаете, колкото повече палчето има всеки клип, има по-голяма възможност да отиде в началните страници на YouTube. Коментирайте, оценявайте и до скоро!